Размерът на разкритията при търговците на зърно ги нарежда на второ място при ревизирането на рисковите браншове, като най-голям е размерът на допълнително установени задължения при търговците на едро – 71 милиона лева. От НАП Варна напомнят, че в края на ноември изтича срокът, в който търговците на зърно, регистрирани по закон данък добавена стойност и по закона за съхранение и търговия с зърно, трябва да свържат своите касови апарати с приходната агенция. След изтичането на този срок, НАП Варна ще започне масови проверки на търговците с зърно в цяла Североизточна България, за да установи спазени ли са законовите изисквания. Ако някой от тях извършва търговия на зърно след края на ноември и фискалното му устройство няма дистанционна връзка с сървърите на НАП, може да бъде глобен с до 10 000 лева и едновременно с това обектът му да бъде запечатан. Всеки търговец на зърно може да провери дали неговото фискално устройство подлежи на доработка, за да отговори на изискванията на новата наредба за отчитане на продажбите с фискални устройства, или ще му се наложи да си купи ново.